أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Повече съм споменал неспокойствието, което мюсюлманите са изпитвали от куфаре Мека, от неверниците, в хода на който се споменава за спора между Абу Джахел и Утба. Утба провъзгласил на всички за предстояща война, която е записано обширно, че Утба бин Рабия е пристъпил напред, търсейки единоборство. Някои младежи от Ансар отговорили, но Утба попита кои са те. Когато го информирали, Утба каза, че няма нищо общо с тях и че единственото им намерение е да се бият с роднините си, които са от Курейшите. Той извикал светият пророк салалаху алейхи васелам и казал, че трябва да изпрати хората си напред, които могат да се състезават с тях и които са от тяхното семейство. И следователно светият пророк салалаху алейхи васелам призовал своите хора, които били Стани Хамза, Стани Али, Стани Убейда бин Харис. Хазрат Хамза е бил неговият чичо. Хамза е тръгнал Хамза се е борил с Утба, Хазрат Али се е борил с Шайба, Хазрат Убейда се е борил с Валид. Хазрат Хамза и Хазрат Али бяха победители, докато Хазрат Убейда беше ранен и Хазрат Хамза и Хазрат Али отишли да му помогнат. В хода на тази битка Хазрат Убейда претърпял загуба на крака си. Когато бил отведен при светият пророк, той попитал дали ще бъда смятан за мъченик, на което светият пророк салалаху алейхи васелам отговорил, че наистина ще го смятат за шахид, без съмнение. На връщане от Бадър, Хазрат Убейда разиаллаху анху починал от раните си, нараняванията си и станал мъченик. Разказва се, че когато той загубил крака си и бил отведен
при светия пророк салалаху алейхи васелам. Светият пророк той положи своя крак близо до този на Хазрат Убейда. Когато двете страни са били на път да се сблъскат за битка, Абу Джахел се е молил онези от тях, които са прекъснали връзките на родство и са казали неща, които никой не е чувал преди да загинат, която е следната молитва. Когато се сбили, молитва е следната, че о Боже у нас, о Боже мой, който разрушава нашите роднински връзки, го унищожи. Обещаният Месия алейхиселам е пояснил е, че може би Абу Джахел смята, че светият пророк салалаху алейхи васелам е водил наузу билlah нечист живот, поради което той е отправил тази молитва. О Боже, между нас двамата, който разваля отношенията между хората, го унищожи. И Абу Джахел с тези думи така и загубил живота си. Въпреки това, нямаше и повече от час след като отправил тази молитва, самият Абу Джахел загубил живота си в тази битка. Това доказва, че светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам е истински и е водил чист живот, а не нечист, над което го обвиняват. И така той е победил битката. Бойното поле бе нажежено от кръв, но въпреки това самият Абу Джахел загубил живота си. Записано е, че въпреки че мюсюлманите са били числено превъзхождани и са били много по-малко оборудвани като боеприпаси, те са имали нещо, което никоя друга сила в света не може да завърши, и това е живата вяра, която им е давала успехи и кураж. Това им даде необикновена сила. Те показаха вярата, каквато никога не е виждана. Първият мъченик,
В ислама е бил Хазрат Мехджа Рази Аллаху. Той е бил освободен роб от Хазрат Умар Рази Аллаху, след като бил направен като на мишена от стрели, която се е била забила във врата му. И така той е станал мъченик. Казано от Хазрат Анас е предадено, че вторият мъченик в ислама е тези млади момчета. Харис бин Сурака бин Харис е бил убит мъченически в битката при Бадър. И майка му отишла при светият пророк, салалаху алейхи васелам, и го попитала дали светият пророк знае на какво място и какво е мястото му на Харис, като станал мъченик. Тя казала, че ако той е в рая, тя ще остане търпелива, но ако има нещо противно на това, тогава той трябва да изчака да види какво ще направи тя. Светият пророк салалаху алейхи васелам попитал, само един рай ли съществува? Много са. Светият пророк отговорил, че рая не е само един. Вашият син е в Джаннатул Фирдаус, в най-високата степен в рая. Сподвижниците са се сражавали с голяма храброст. Светият пророк салалаху алейхи васелам казал на сподвижниците си, че всеки, който се бие с търпение и не обръща гръб, ще влезе в рая. Хазрат Хумам рази Аллаху изразил удивлението си и запитал светият пророк, че дали единственото разстояние, което ги дели, т.е. между мен и рая, е да бъда убит от тези хора ли е? След това той взел меча си и тръгнал храбро да се бие, докато не станал мъченически убит. Хазрат Абдур-Рахман бин Ауф разказва, че по време на битката при Бадър погледнал наляво и надясно и видял, че две млади момчета стоят около мен, отляво и от дясната ми страна, които застанали до него, но той се чудел, че как тези двама млади момчета изобщо биха могли да го защитят, и е бил разтревожен, неспокоен. Едно от момчетата му прошепна и го помоли да посочи Абу Джахел кой е и къде е, за да може да го убие или да бъде убит в тази битка. Тогава другото момче от другата страна му прошепна и попитал същото, че къде е Абу Джахел. Така и той посочил Абу Джахел кой е и на двамата. Докато го посочвал, тези двама млади момчета се втурнали като две светкавици, хукнали към Абу Джахел, за да го убият. Тези двамата бяха Муад и Муавид. Един от тях загубил ръката си по време на битката, но Абу Джахел бил ранен.
करूंगा और मैं इस पर झपट पड़ा और तलवार की एक ज़रब से उसका पाँव साख तक काट दिया। उसके बेटे इकरमा ने मेरे कंधे पर वार किया और मेरा हाथ उड़ा दिया। सिर्फ जिल्द के सहारे वो मेरे पहलू में अटका रहा। तमाम दिन След тази битка, जब तकलीफ ज़्यादा हुई तो светият пророк салалаху алейхи васелам търсил Абу Джахел, но не могъл да го намери. मकतूलीन के दरमियान Светият пророк салалаху алейхи васелам се молеше за него ना पाया तो ये दुआ да не избяга. След това светият пророк инструктирал, ना हाज़े ही लुम्मा че Абу Джахел да бъде открит के फ़िरौन के मुकाबले и Хазрат Абдулла бин Масуд в крайна сметка го намерил फिर लोगों ने उसकी तलाश в състояние на едва жив. मसूद ने उसे Абу Джахел попитал дали са убили някой по-уважаван от него. След това попитал кой е спечелил битката कि ए खुदा ऐसा ना हो и Абу Джахел все още се подиграваше на Хазрат Абдулла бин Мусад, जब हजूर सल्लल्लाहु Масуд, अलैहि वसल्लम ने अबू जहल की लाश обаче той го убил तो अब्दुल्ला बिन и след това отнесъл तलाश करते हुए उसके पास आए тялото му при светият пророк, на което светият пророк पता ना चले прославил Аллах. को पहचानना कि उसके घुटने पर И според друго предание, светият пророк отишъл на мястото, където Абу Джахел бил убит, मौका पर и записано е, че светият пророк е казал, че всяка нация има фараон и че фараонът на неговата нация से एक मरतबा अब्दुल्ला बिन е Абу Джахел. मौका पर मैंने उसे जोर का धक्का दिया Абу Джахел е имал един белег отличителен в крака си शान अब तक उसे и поради इब्ने मसूद а, कि उसी निशान के साथ मैंने неразпознаването му, може би, जिंदगी की अभी उसमें बाकी थी по този белег на тялото му са го разпознали, че това е той. कि मक्का में उसने मुझको बहुत तकलीफ पहुंचाई थी। मैंने कहा या दुश्मन खुदा तूने देखा है खुदा ने तुझको कैसा जलील किया। कहने लगा मुझको किस बात ने जलील किया है? एक शख्स को तुमने मार डाला क्या हुआ? क्या तुमने आज तक किसी ऐसे आदमी Така Абу Джахел попитал, че кой е победил, ज्यादा मुअज़्ज़ज़ और साहिब रुतबा но Абдулла отговорил, अच्छा ये बताओ че мюсюлманите са победили в името на Аллах. कि अबू जहल ने मुझसे अपने आखिरी वक्त में जबकि मैंने इसकी गर्दन पर कदम रखा कहा था कि ए बकरियों के चरवाने Хазрат Абдулла му казал, че не трябваше да водиш тази битка. पर चढ़ गया है जहाँ तुझे Ти си бил по грешния път अब्दुल्ला बिन и си направил फिर मैंने उसका सर грешка, грешна стъпка सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में и след това डाल दिया और अर्ज़ किया या रसूलल्लाह ये दुश्मन खुदा Хазрат Абдулла го довършил и занесъл тялото при светият пророк. का शुक्र अदा किया और फरमाया अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा गैरुहु Това е версия на Ибн Хишам. कोई मबूद नहीं। ये इब्न शाम की रिवायत है और एक रिवायत से मालूम होता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने जब अबू जहल को कत्ल कर दिया तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए Светият пророк е казал, अबू जहल के कत्ल के बारे में बताया तो वहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने че кълна се в Аллах, और फरमाया अल्लाह की कसम जिसके साथ कोई кълна се в онова, който मैंने भी अर्ज़ в Бог, на който के लायक नहीं не принадлежи никой друг, освен जहल की लाश да се покланяме на единствения Бог. अल्लाह के दुश्मन हर किस्म की तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने तुझे रुसवा किया Че всяка нация има един фараон कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि и че фараонът на неговата нация Абу Джахел, но वसल्लम इस उम्मत का Аллах е направил така, अल्लाह ताला ने той да бъде убит по अफरा के दोनों зловещ начин. मलाइका ने उसे कत्ल किया और अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसका काम Вторият халиф каза, че на Абу Джахел हज़रत मसीह е бил наречен фараон, को फिरौन कहा गया है но според мен मेरे नज़दीक वो तो फिरौन той е повече от това, от което е наречен, आखिर कहा че дори последното му желание на Абу Джахел मन तो अन्ना не е било изпълнено. आमनत बही बनु इसराइल कि मैं ईमान По това време е било कि कोई मबूद नहीं обичайно, ако
главатар на Мека бъде убит, главата му да бъде отрязана от долната част на шията, т.е. да е частта на главата да бъде отрязана с по-дълга част от врата и шията, за да може да бъде разпознат. Но това е бил такъв обичай, че само на хора като главатари е редно било да стане това. Но въпреки това, Абу Джахел изразил това желание от Абдулах бин Масуд, че и той да бъде убит по такъв начин, че който да докаже, че той е бил един голям главатар на Мека, но Абдулах бин Масуд отказал и не изпълнил неговото последно желание. Това е било един арабски обичай по тези времена, но Аллах така е направил, че дори последното му желание не е било изпълнено и че виж в какво състояние си днес. И това състояние от две малки деца, едни младежи, неопитни, които са го ранили и той е паднал безпомощно на земята и стоял. Дори алкохолът, който е бил пил и храната, която е бил изял, не е могла да бъде храносмилана при неговото убийство. Хазрат Умар е казал на светият пророк, че о пророк на Аллах, стига вече Аллах е изпълнил и приел вашите молитви. В скоро време те ще загубят и ние ще сме победителите. Следователно, мухаджирините, т.е. преселниците или ансар, помощниците, и двамата се биеха, т.е. и двете страни се биели храбро и искрено. Въпреки това, числеността на врага и неговата сила в оборудването се оказаха почти неразрушима сила и изходът от войната остана двумислен за известно време. Но светият пророк салалаху алейхи ва салям беше непрекъснато ангажиран в своите молитви и се умножаваха молитвите след молитва, момент след момент, но най-накрая след доста дълго време светият пророк салалаху алейхи ва салям стана от земния поклон и излезе от шатрата, рецитирайки следната божествена радостна вест: армията на курешите със сигурност ще бъде разбита и ще покаже гръб в бягство. Цитира допълнително Хазрат Мирза Башир Ахмад разияллаху анху, който пише, че излизайки от палатката си, светият пророк насочил поглед във всичките 4 посоки, за да открие полето на битката
разгорещено от кръвопролития. По това време светият пророк салалаху алейхи васелам взе шепа пясък пръст и камъчета и ги хвърлил към неверниците и пламенно извикал с висок глас, че нека лицата им бъдат съсипани. Тогава светият пророк извикал сподвижниците си да започнат своята атака. Когато гласът на техния възлюбен господар достигнал до ушите им, те издигнаха за Божието величие и се насочиха напред с мигновена атака. И извикали с от друга страна светият пророк току-що беше хвърлил шепа пясък, когато порив на вятъра започна да пълни очите, устата и носовете на неверниците с камъчета и прах. Светият пророк казал, че това е армия от Божии ангели, които са дошли да ни подкрепят с божествена помощ. В някои разкази се разказва, че също по това време някои хора дори са виждали тези ангели. Във всеки случай, вождовете като Утба, Шайба и Абу Джахел вече бяха превърнати в прах. В резултат на тази мигновена атака на мюсюлманите и внезапния порив на вятъра, курайшите започнали да губят сила и паниката бързо избухнала в армията на курайшите и бойното поле беше изчистено за нула време. Те се превърнали в състояние на слапи, в който незрящият поглед не можеше да погледне врага. Това бе силата на Бог, божествената подкрепа в полза на мюсюлманите, а не човешка подкрепа. И така неверниците напуснали своите редове в бойното поле и мюсюлманите ги последвали, но те избягали от страх и така мюсюлманите победили. Именно по този повод, когато светият пророк хвърлил шепа пръст, в който Бог разкри в следният стих, че който пише в Корана, и ти не си хвърлил, когато си хвърлил, а Аллах е този, който е хвърлил. Тоест, това, което е хвърлил с ръката си светият пророк, това не е бил самият пророк, а това е силата на Аллах, която е била изхвърлена към тях. В следният стих също пише, че когато помолихте вашият Бог за помощ и Той ви отговорил, казвайки, ще ви помогна с 1000 от ангелите, които следват един друг.
नज़ूल मलाइका की तस्दीक Светият пророк казал, че това е नबी करीम Джибраил. ने बदर के रोज़ फरमाया ये जबरील हैं, उन्होंने अपने घोड़े की लगाम को पकड़ा हुआ है। И така светият пророк свидетелствал за ангелите, इब्न शाम में слизащи по време на битката इन फरिश्तों के नज़ूल पर в деня на Бадър. Светият пророк आयात में बहुत सारी посочи ангела Гавраил, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों में अहले बदर को क्या मुकाम देते हैं? आपने फरमाया बेहतरीन मुसलमान। това са великите ангели, които са присъствали в ने कहा тази битка. इसी तरह वो मलाइका भी अफजल हैं। Също е написано, че от Ибн Абас е предадено, ये भी रिवायत लिखी है कि हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि मुझसे बनी गफार के एक ние сме гледали гледката на Бадър चचा भाई हम и чакали और एक ऐसे पहाड़ पर चढ़ да погледнем кой ще победи в тази битка. मुशरिक थे और इंतजार कर रहे थे कि जंग में आफत किस पर पड़ती है ताकि हम भी लूटने वालों के साथ लूट में शरीक हो जाएं। Ние чухме звук एक बादल от язди на конове आने की आवाज़ सुनी, и част на सुना падаща скала. आगे बढ़ो। В такъв звук. चचा भाई के तो दिल का पर्दा फट गया और वो И така разбрах, че това са ангели, които Бог е изпратил за подкрепа към мюсюлманите. फिर मैंने अपने आप पर काबू पा लिया। सुहेल बिन अमर Видях काफिर थे, वो कहते हैं Гавраил, който язди кон. दिन चितकबरे घोड़ों Записано е, че ангелът Гавраил वो आसमान отишъл при светият пророк वैशी अफराद को и попитал какъв ранг би дал на мюсюлманите. गरज बदर में फरिश्तों Това също и куфар бе видяно и от куфар, от неверниците, които участвали в битката при Бадър, но светият пророк казал, че उनकी रिवायत है कि ये वाकया उनकी बिनाई जाते रहने के बाद का है। जब उन्होंने बताया най-добрите от мюсюлманите, उस वक्त वाकया जब Гавраил отговорил, че ангелите също биха били по-добри, които са участвали в битката при Бадър. सुना रहे थे तो उनकी आंखें Дори невярващите меканци свидетелстват, че са виждали бели същества да яздят коне и да се бият в битката. Дори сподвижници разказват, че в деня на Бадър отличието на ангелите било, че носили бели дрехи. माजिनी से रिवायत है कि गज़वा बदर में Обещания Месия, който обяснява в безкрайната си мъдрост ताकि इस पर वार करूं तो अचानक मैंने देखा на Бог, той е накарал врага да се явява по-малко на светият пророк на сън, така че мюсюлманите да не загубят надежда още от самото начало. सफ़ेद उमामे थे, По същия начин във видение लटकाए हुए थे। Бог накара ангелите да се появят в хиляди по време на битката при Бадър, अरबों के ताज за да повиши увереността на мюсюлманите सफ़ेद и да знаят, че не са сами. हुए थे, मगर हज़रत जिब्राइल के सर पर जर्द उमामा था। И освен тази битка при Бадър, те не са участвали ангелите в друга битка. वो दूसरी जंगों में तादाद और मदद को बढ़ाने के लिए शरीक होते थे, किसी को मारते नहीं थे। सीरत इब्न शाम की ये रिवायत है। बाद लोगों का ख्याल है कि फरिश्तों का नज़ूल महज मोमिनों के लिए बतौर बिशारत और उनके दिली इत्मीनान के लिए था, वगरना फरिश्ते जंग में अमलन शरीक नहीं हुए। ये तसव्वुर भी बाज़ हदीस जो हैं सही है कि उसके मुनाफी है। सही रिवायत से साबित है कि फरिश्ते जंग में В помощ и подкрепа на мюсюлманите काल पैदा होता है। е било достатъчно един ангел, फरिश्ता काफ़ी था но това е силата и помощта на Бог, че той им е изпратил хиляди ангели, में मौजूद अरसा чрез които те са помогнали на мюсюлманите के बाद लिखते हैं и са победили неверниците. फरिश्तों का नज़ूल और मुसलमानों को इसकी इत्ला बतौर खुशखबरी थी, वरना अल्लाह इसके बगैर भी अपने दुश्मनों के खिलाफ मुसलमानों की मदद कर सकता है। इसलिए उसने फरमाया मदद सिर्फ अल्लाह की तरफ से है। Бог изпитва своя човек, своя слуга, से बदला ले ले
Бог, ако искаше, можеше да ги унищожи неверниците още от самото начало, но той изпитвал мюсюлманите. Така в този ден се изсипал проливен дъжд, чрез който неверниците започнали да се затрудняват в тази кал, и в същото време калта и прахът се изсипвал в техните очи, чрез което техният поглед бе нарушен и видимост. Така мюсюлманите имали силата и възможността за нападение над тях в още по-голямо действие. Това е било в действителност, от което доста хора са видяли истинността на ангелите и силата, която подкрепят мюсюлманите, която е силата, която бе изпратена от Бог. Тук се споменават един ихтибас на арабски език, което аз ще го прочета. Малко е дълго. Превода е следният, че суната е от доста време и Бог укрепя сърцата на вярващите и мъдростта е на онези, която Аллах я дава. Тази мъдрост, която иска подобрение и истинските събития, по някой път тези събития малки стават голями и радостната вест, която е била дадена от Бог. Това е събитие, което има 4 вида, която е според суннат на Аллах. Но това е събитието при Бадър, битката при Бадър, която Аллах е направил чрез малко брой хора, но едно велико събитие, чрез което ангели са участвали в тази битка, както сънят на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Както в един сън е доказан, че направил така, че мюсюлманите да излежат в повече чрез ангелите и да успокоят и окоръжат сърцата на мюсюлманите, въпреки че са били в по-малък брой в действителност от неверниците. Но Аллах е обещал и е дал радостна вест в Корана, че ще им помогне и ще изпрати своята милост и помощ, за да получат радостната вест чрез Божието обещание. И според Божията заповед нямаше нужда дори от 5000 ангела, дори и от 5. Но това е величествената сила Божия,
която помага на хората, на своите създания, कि उन वाक़यात को खुफिया और पोशीदा रखता है जिनकी हिकमत उसकी यानी अल्लाह ताला की आदत और सुन्नत हमेशा से जारी है, но е известил своите хора, че е изпратил ангели, които ще помагат, और लोगों की ख्वाहिशात както е обещал, чрез тази радостна вест, и сърцата им да се успокоят. इस बड़े वाक़या को एक छोटा और मामूली वाक़या दिखाता है और छोटे वाक़या को बड़ा और नादर वाक़या के तौर पर बयान करता है और खुशखबरी Написано е за загубата на неверниците, वाला वाक़या दिखाता които са претърпяли загуби, है। वाक़यात की चार अक़साम हैं जो कि अल्लाह की सुन्नत के मुताबिक जारी और सारी हैं। वो अजीम और बड़ा वाक़या जिसे अल्लाह ताला ने चाहा че कि उसे छोटा और हकीर करके दिखाए, वो वाक़या जंग बदर का है। इसके लिए जो चाहे कि तदब्बुर करे और आंखें खोले। неверниците са избягали, дори не са спазвали редовете и броя на своите редове и а, रसूल करीम на нападатели. ख्वाब में दुश्मनान इस्लाम को कम करके दिखाया। Тази битка е завършила с убедителна победа на мюсюлманите. ख्वाब में दुश्मन В битката 14 мюсюлмани бяха убити и 70 меканци бяха убити, करता है वो много от които бяха вождове на Мекка. जिसे अल्लाह ने चाहा कि बड़ा और नादर करके दिखाए तो उसकी नज़ीर कुरान में फरिश्तों की मदद की खुशखबरी का वाक़या Сахабите, които бяха убити в Джанге Бадър, पहुँचे और в битката при Бадър, са били 8 ансар, Убейда бин Харис, कुरान में मोमिनों से वादा किया Умер бин Аби Вакас, भी दी कि वो 5,000 फरिश्तों से उनकी Убейн бин Амр, इस अदद को ज़्यादा करके इसलिए दिखाया ताकि उन Мехджа Мола Умар бин Хатаб, फरिश्तों में से एक Сафан бин Бада रखता है и от ансарите Сад бин Хасма, Убашир бин Абдул бин Мунзър, बल्कि 5 की भी ज़रूरत Харис, Умер бин Хамам, Рафи бин Молла, को Харса бин Сурака. तो उसने वो लफ्ज़ इख्तियार किया От неверниците, които били убити, और यही मुराद са били 70 души. फिर इसने फतह बदर के बाद Повечето са били от корейшите вождове, थी जो कि अल्लाह вождове на корейшите, और अल्लाह ने ऐसा इसलिए किया ताकि इस खुशखबरी के Убейн бин Саид бин Вакас, दरमियान हो और उन्हें हुस्न ज़न और उम्मीद में बढ़ाए। Угба бин Аби Муайт, Угба бин Рабия, Шеба бин Рабия, Валид бин Угба, के बारे में लिखा है Харис бин Амр, थोड़ी देर बाद मुशरिकीन के लश्कर में Аус бин Хишам, इस्तराब के असर हो गए। जब खुली जंग शुरू हुई तो Умайя, नमदार हो गए। उनकी सफ़ें मुसलमानों के ताबड़तोड़ हमलों से दरहम बरहम होने लगी। मार्का अपने अंजाम के करीब जा पहुंचा जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ। फिर मुशरिकीन के जत्थे बेतरतीब Умайя бин Халиф, और उन Абу Джахал. मुसलमानों ने मारते काटते और पकड़ते बांधते उनका पीछा किया यहाँ तक कि उनको भरपूर शिकस्त हो गई। Това бяха онези, които даваха състрадание и болка, страдание на светият пророк, причиняваха много болки 6 मुहाजिरीन में से на светият пророк. लेकिन मुशरिकीन को भारी नुकसान उठाना पड़ा। उनके 70 आदमी मारे गए। Хазур каза, че неговото светейшество казва, че आवरदा हजरात иска, че ще продължи да разказва тези събития в бъдеще गज़वा बदर में и иска да насочи вниманието ни सहाबा थे वो ये थे към कुल 14 मुसलमानों специалните молитви, जिक्र हुआ है। да се молим за мюсюлманите в Палестина, मुहाजिर जो थे Аллах да ги смири मुख्तलिफ и да помогне на потиснатите. Нека им даде такова ръководство, което изпълнява правата им, напътствие महजा и да бъде спряно тяхното потисничество. Те са много потиснати и сякаш няма кой да им помогне. Ако мюсюлманският народ се обедини, тогава подобни неща биха могли да бъдат избегнати. По подобен начин в Швеция и в други страни, където на хората е дадена свобода,
на управление в името на свободата и на изразяване на словото. Те нараняват чувствата на мюсюлманите. Те позорят свещения Коран или изричат унизителен език, унизителни думи срещу светият пророк, салалаху алейхи веселам. Негово светейшество каза, че това също се дължи на разединението сред мюсюлманите. Дори да повишат глас, това ще е само временно и неефективно. Мюсюлманите също са обект на прицел във Франция, но реакцията на мюсюлманите също е грешна. Дори на останалите, които са с тях, бунтовете и грабежите няма да постигнат нищо. Мюсюлманите трябва да моделират действията си според исламските учения. Само когато техните думи и действия са в съответствие с исламските учения, те ще видят успех. Всичко, което можем да направим, е да се молим специално за мюсюлманския свят и за целия свят като цяло. Нека Аллах пази всеки от жестокостта и нека мирът надделее в света. Нека всички разберат важността на спазването на правата на другия. В противен случай посоката на света води към голямо разрушение. Аллах да се смили. Хазур каза да се молим специално за ахмадите в Пакистан. Аллах да ги пази от всяко зло. Света е тръгнал към зло, а не към добро. И това зло ще докара още по-голямо зло. Във Франция има много демонстрации и се казва, че се прави много за убитото момче, но на практика това не изглежда да е така. Набирането на средства за момчето е донесло само 200 000 евро, докато за задържания полицай са събрани над 1 000 000 евро. Само Аллах може да се смели, за да даде възможност на тези хора да бъдат справедливи и да дадат възможност на мюсюлманите да се обединят. Нека Аллах помага на всички мюсюлмани. Амин. И даде разбиране на хората в света и на управляващите разум. Амин.
अल्लाह ताला ही रहम फरमाए और इन लोगों को इंसाफ से चलने की भी तौफीक अता फरमाए और मुसलमानों को एक होने की भी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.